Най-луксозните коли, видяни в България. В последните години по българските улици все по-често се появяват автомобили, които доскоро можехме да видим само в списания или по автомобилни изложения. Понякога ги срещаме на някое централно софийско кръстовище, друг път на Морската алея във Варна, а понякога просто преминават покрай нас като светкавица, оставяйки след себе си звук и присъствие, които трудно се забравят. Луксозните коли в България вече не са екзотика, те са част от пейзажа, макар и да принадлежат на ограничен кръг от хора. Ето 10 от най-впечатляващите модели, които са се появявали у нас. Номер 1. Bugatti Chiron. Bugatti Chiron е автомобил, който привлича внимание дори в страни, където суперавтомобилите са нещо обичайно. В България появата му предизвиква истински фурор. С над 1500 конски сили и максимална скорост, която може да надхвърли 400 км в час, Chiron е комбинация от инженерна безумност и артистичен дизайн. Когато този автомобил се появи по нашите пътища, реакцията е винаги една и съща, телефони се вадят, погледите се обръщат, а тишината бива разцепена от необичаен звук, който трудно може да бъде сбъркан. Номер 2. Rolls-Royce Phantom. Phantom е символът на абсолютния лукс, кола, която не се хвали със скорост, а с присъствие. Силуетът ти се забелязва веднага, а усещането е сякаш наблюдаваш подвижна аристокрация. В България няколко такива машини правят обиколките си основно в София и по Черноморието, често управлявани от шофьори в униформа. Това е автомобил, който не се кара, той се ползва като преносим трон. Номер 3. Lamborghini Aventador. Aventador е сред най-разпознаваемите суперколи у нас, нисък, широк и със специфичните си врати тип ножица. Не може да се сбърка звукът на огромния V12 двигател, който кара асфалта да вибрира. В България Aventador често се вижда през лятото около курортите, където екзотичните автомобили са част от атмосферата. Ако Phantom е аристократ, то Aventador е рок-звезда. Номер 4. Ferrari SF90 Straddle. Един от най-модерните хибридни суперколи на Ferrari SF90 комбинира традиционната агресивност на марката с нови технологии. Да се появи такъв автомобил на български път е истинско събитие. SF90 е изключително бърз, ускорението му е толкова рязко, че оставя повечето коли далеч назад още преди водачът да усети какво се случва. Този модел на Ferrari е доказателство, че бъдещето на суперколите и електрификацията могат да вървят ръка за ръка. Номер 5. Mercedes Maybach S680. Майбахът е различен тип лукс. Той не крещи, а шепне и точно за това се забелязва. В България често се вижда като избор на бизнесмени, политици и хора, които ценят спокойствието. Екстериорът е класически, но интериорът е нещо съвсем друго – кожа, дърво, масажни седалки, тишина като в звукозаписно студио. Това е кола, която носи посланието: не бързам за никъде, защото всичко идва при мен. Номер 6. Bentley Continental GT. Bentley е сред най-често срещаните ултралуксозни коли у нас, особено моделът Continental GT. Той е идеален баланс между спорт и финес, достатъчно мощен, за да впечатли, но и достатъчно елегантен, за да не изглежда показен. Мнозина го определят като най-добрия автомобил за дълги пътувания в лукс и тишина. На околовръстното често се вижда как Continental GT прелита тихо покрай останалите, сякаш се движи в собствен свят. Номер 7. Porsche 911 Turbo S. Turbo S е една от най-почитаните спортни коли в България. За разлика от по-екзотичните суперколи, тази на Porsche е едновременно ултрабърза и практична. Ускорява по-бързо от повечето хиперколи, но може да се кара ежедневно. Българските ентусиасти обожават 911 Turbo S заради комбинацията от традиция, инженерство и усещане за контрол. Този модел е като прецизен инструмент, без излишен показ, но с огромна сила. Номер 8. McLaren 720 S. McLaren почти винаги се отличава от останалите със своите линии, а 720 S е може би най-елегантният модел на марката. В България се появява рядко, но когато го направи, привлича вниманието мигновено. Вратите, които се отварят нагоре и напред, карат автомобила да изглежда като космически кораб, готов да излети. Това е една от най-пъргавите коли, които някога са се движили по нашите пътища.
Номер 9. BMW M8 Competition. M8 може и да не е хиперкула като Bugatti, но е пример за това как масов премиум производител може да създаде истинско чудовище. В България М-серията има огромна популярност, а M8 Competition е върхът мощност, комфорт и визия, която предизвиква уважение. Този модел е идеален за дълги магистрални пътувания, но и за внезапни ускорения, които могат да те прилепят към седалката. Номер 10. Audi RS7 Performance. RS7 е една от най-обичаните бързи лимузини у нас. Тя носи имиджа на Audi, технологичност, прецизност, модерен дизайн, комбинирани с двигател, който трансформира колата в истински хищник. Големият и плюс е, че изглежда стилно, но не прекалено екстравагантно, което я прави идеална за хора, които искат лукс и мощ, но без да се афишират прекалено. В заключение, луксозните автомобили в България вече не са мираж. От хиперкули като Bugatti Chiron до елегантни лимузини като Rolls-Royce и Maybach, страната ни е виждала разнообразие, което спокойно може да се сравнява с големите европейски държави. Това не са просто превозни средства, те са символи на стил, успех, мечта и страст към машините. На фона на ежедневния трафик, появата на подобни автомобили не просто разнообразява движението, тя ни напомня, че автомобилният свят е необятен, пълен с блясък, технологии и емоции. И понякога е достатъчно само за миг да видим едно такова чудо на инженерството, за да си представим какво е да бъдеш зад волана му.